След 17 часа вчерашния ден, младо момче на възраст около 22 години прави опит за кражба в обект, в който се съхраняват атракциони в Борисовата градина. През това време собственикът е вътре, вижда го, той е с шапка и маска на лицето си, подгонва го, той тръгва да бяга. Преследването продължава през цялата Борисова градина, минават под Цариградско шосе в района на Печатницата, да. Продължават по малките улички, като стигат улица Мизи. Там лицето вижда спрял автомобил на пътното платно и се качва на пасажирската седалка. Автомобил е управляван от жена. Дава й указания да тръгне, но жената, виждайки мъж с маска и шапка, просто в този момент се цепенява, той не тръгва. През това време собственика на помещението идва и прави опит да го снима. Младежа излиза и изважда щанга, тип кози крак от раницата си и се насочва към следващата кола, която е била след тази на жената. Качва се отново на пасажирското място и казва на мъжа, който в случай е нашият служител: "Карай!" През това време на задната седалка е 5-годишното му дете. Колегата, виждайки какво се случва, предприема действия за да задържи това лице, излиза от автомобила и докато преминава отпред, младежа се отива на неговото место и подкарва колата за малко да удари нашият служител. Нашият служител изважда служебната си карта, легитимира се, дава разпореждане да спре. Младежа, предполагам, че се стресва в този момент, спира и вече след това е задържан.